Това наистина е много симпатично. Така, а сега обаче ще ви представя първата среща, видеосреща, която имаме днес, с Есил Дюран, която снощи участва в забраненото шоу на Рачков. Демонстрира много красива, беше с забележителна рокля, демонстрира кулинарни умения, пя. Сега да видим какво е споделила тя специално за нашето предаване. Как се чувстваше тук, на сцената, в шоуто на Рачко? Много съм поласкана от такава прекрасна покана за вечер на Ориента. Мисля, че в българския ефир не е имало такава вечер тематична. И на мен ми стана много приятно. За първи път изпях една песен, която аз много обичам. И когато имам среща с моите почитатели, от време на време така ги изненадам с някоя турска песен. Тази точно ми е една от най-любимите. Добре дошъл в сърцето ми, любими. Оставиха хората да говорят каквото искат. Хайде, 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 любима и така нататък. Ураган човек ли си? Не бях, но станах. Значи направата ми принципно не е. Но, нали, каза, че след 30-та година акцидента да влияе вече и втората зодия, както му казват, започва да действа, така че моят овнешки характер се прояви и все по-ураган ставам. Но трябва да кажа, че напоследък се научих сякаш да овладявам тези бури от емоции в себе си. Ами те уроците се учат до живот, така че всеки ден е едно голямо училище в духовен план. В новата ти песен за ураганите пееш, че двама души, както са сродни души, хем могат да се обичат, хем да се нараняват. Наистина ли го мислиш, че това е така? Точно така. Тая песен е случайно. Аз подадох на Росен Димитров, който оформи целият текст и го написа. Аз се вълнувам до някъде, колкото и така за някои хора, които се занимават с езотерика, ще прозвучи супер банално темата за сродните души. Аз смятам, че цял живот сме в търсене на тази сродна душа, нашата, която така да видим, да припознаем, да преживеем с нея каквото имаме да преживяваме. Не винаги и сродните души остават заедно, между другото. Сродните души веднага се усещат. Не ти ли се е случило да срещнеш някой и да кажеш, ето това е моят човек и се влюбваш от раз. Нали сега понякога излизат лъжливи срещи, но в крайна сметка има много истински такива срещи, които бележат живота на хората с едни много сериозни емоции, вътрешни такива бури, урагани. Така че едни такива хора, колкото се обичат, колкото се искат, толкова се и отблъскват. Толкова и се нараняват до кръв, до болката е ужасяваща, но те са били предвидени да се срещат. В твоя живот ти поставял ли си капан на някой и попадал ли си ти в нечий капан? Аз така умишлено капан и злини не правя. Може да съм, без да искам да съм поставила капан на някого, не знам, но умишлено поне никога не правя такова нещо. Гледам да съм от хората, които гледат да се движат с любов, доколкото е възможно. Сега може да е клиширано, може всичко, но пък е истината. Пея си песните с любов, движа се с любов, казвам истината с любов. Между другото, темата за истината е една тема, която много често хората отбягват, защото никой не може да държи истината и да я заявява и манифестира. Там е проблема с истината. Тя не е удобна, тя понякога доста буде истината и никой не я иска. Всеки я сритва под килима, въгъла. Не искаме, искаме лъжата. Лъжата е царицата на днешното време. И аз мисля, че истината трябва все повече да излиза на преден план и да говорим истината, каквото и да ни коства. Това аз много често в ефир казвам истини, които може би ще изглеждат неудобни, може би ще изглеждат неразумни, много често са недипломатични. Аз работя за истината. Много темпераментна става тази Есил, наистина все по-темпераментна и така на мен ми харесва, защото тя е откровен човек и това трябва да се цени. Сега тя много любопитни теми засегна, както за сродните души, така и за истината, обаче аз ще се хвана за втората, пък вие след това коментирайте сродните души. Не, защото аз много си мисля по този въпрос. Струва ми се наистина, че хората все повече, дори когато виждат, че нещо е фалшиво, лъжливо, искат като че ли да вярват в лъжата. И това се отнася както за лични отношения, така въобще в живота. Някакси е по-удобно да си живее с лъжата, някакси е по-удобно да не кажеш откровенно, за да бъдеш дипломатичен, за да бъдеш политкоректен. И на практика ти живееш изключително фалшиво.
аз непрекъснато напоследък се сблъскам с хора, които искат да вярват в лъжата. И дори когато им кажеш нещо, което е вярно, те са като, като тефлон, като това покритие на залепващо върху тенджери и тигани. Не те чуват изобщо. Ами трудно е понякога истината. Не искаш да я чуеш, да живееш в самозаблуда и да вярваш, че това е някакъв свят си изграждаш такъв самозаблуди, които обаче ти харесват и те устройват и една истина, особено горчива, да ти срути целият този свят, не е лесно. Да. И колкото и да казваме, че истината е една, мисля, че истината е гледана от различни гледни точки, не е съвсем една за всички. Така че мисля, че оттам идват тия проблеми с истината и с лъжата. Чисто философски, нали, абсолютната истина, много трудно Тя не постижима. Но и аз също си мисля. Ако има някакъв спор между нас, да речем, има толкова истини, колкото страни сме в този спор. Всеки си има неговата истина. Въпросът е, че има такива чисто фактологични неща, които истината е ясна. Тя е, нещата са черно-бели, но ние пак някак си избираме нещо да ги завъртим. Добродетел, ако успеем да го изградим в себе си, да бъдем откровени и искрени към хората, може би начинът, по който го казваш, да бъдеш искрен пред някой, това е по-важно. Нали? Ти можеш да бъдеш искрен и да казваш истината, но по начин, по който го кажеш. Сега... Аз имам предвид нещо друго, че човек сам иска да се заблуждава. Дори ето в лични отношения. Личните най-много. Да речем, говоря хипотетично, Жоро среща момиче. Mm-hmm. Много симпатично, интелигентно, като че ли са сродни души. Mm-hmm. Той казва, е сродна душа. Вече вижда някакви така признати, че май не сте толкова сродни, обаче викаш, не бе, не съм разбрал. Затваряш си очите, докато най-накрая тя се издъни и стане ясно, че не сте сродни души. Глежда се в хубавите, а може човек да го е усетил така. Да, казва си, да бе, може не сте сродни, но много е хубава. И оттам нататък нещата, примерно, може и да не приключат добре, да речем. Теоретично взимаме. Има хора, които са длъжни обаче да казват истината. Много пъти съм казвала това, да спрат да го използват политиците, които сега имат толкова изявление. Ако трябва да съм честен, ако трябва да съм откровен, сякаш се очаква да не са най-нормалното, но ако трябва да съм честен, това и въобще хората. Но... Да. Иначе няма по-голям късмет от това да си срещне сродната душа, но аз противно на Есил не мисля, че като усетиш, че е сродна душа и трябва да се наранявате ужасно, тя каза до кръв. Толкова да е сродна душа, аз това се замислям. Трябва ли да се нараняваш? Ако приемате света и още базовите неща са еднакви, за какво да се нараняваш? Аз също смятам, че е абсурдно сега в един живот може и да не я срещнеш. Нали, то вече астрално тяло, така. Но сродните души всъщност. Това е да израствате заедно, да се приемате заедно. А това с нараняването, аз не го разбирам. Не, аз съм съгласна, че... Тези токсични връзки. Да, аз съм съгласна, че да живееш с човек, за когото можеш да кажеш сродна душа, разбира се, че ще имате спорове, разбира се, че ще имате разправи. Въобще не вярвам в напълно хармоничните отношения. Но някак си да възприемаш тежката болка и обида за нещо нормално, ми се струва малко повече. Аз пък не намирам тази теория за... Това, че всичко е предопределено, всичко, което ни предстои вече е решено по някакъв начин. И видиш ли ти, рано или късно, примерно, както е в случая, ще намериш твоята сродна душа. Не съм сигурен. Понякога намираш тази сродна душа, пък си в такава ситуация, че точно в този момент на живота ти не е много сродна твоя. Да. Ако я срещнеш, може би след 10 или 15 години, може да останете цял живот заедно и да бъдете наистина в едни хармонични отношения, но в този момент не. Така че аз на тази теория не вярвам много. Както казва Радичков, мъжът цял живот търси реброто, от което е направена неговата Ева. Намира се, вика, не е моето ребро. Се го хвърля и се не го намира това ребро. Мъжка му работа. Мъжка му работа. Нищо няма да кажа по тази тема. Няма ребро, което да им е угодно. Стига сега. Добре, Юлка, да. Крайно беше. Има понякога. Намират се някакъде. Рядко. Мъжка намира. Гледахте ли маскирания певец? Да. Как? Вече има втори излязъл оттам. Куфара. Аз почнах да ги познавам. Отвори ключалките. Кажи ми, че си познавал Калин Вельов. Не, него не познах, обаче този предишния, който излезе, го Боби познах. Боби Вакринов, позна ли го наистина? Да, него го познах и то сетих, той имаше някаква реклама с подобния глас. Да. Познах Боби Турбото, го познах на секундата.
Браво на секундата, на да. Трябва да вземат в журито. Значи, теб, аз Боби Ваклинов си признам, че не го познах и днес ще му го кажа, защото ще бъде наш гост на кафе. Освен това, смешните спорове на Милица и Китодар ще видим. Продължаваме след рекламата. You got me in love again.